Трите мобилни оператора у нас обявиха, че увеличават цените на месечния абонамент за част от основните и допълнителните услуги с сметките от месец февруари. Причината е инфлацията и повишените разходи за заплати и наеми. Има ли истинска конкуренция на този сегмент на пазара и закрепостени ли са клиентите без възможности за реакция? За отговор на тези въпроси потърсихме Богомил Николов, председател на Асоциация Активни потребители. С него ще разговаряме онлайн. Добър ден! Здравейте! Господин Николов, има ли наистина конкуренция на пазара на мобилни услуги? Защото, като кажем, че има три оператора, обикновено те се конкурират помежду си. Така е, но все пак има разлика между три мобилни оператора и 300 хлебарници, нали? Това е един пазар, който по-скоро притежава така олигополни характеристики заради малкия брой участници в него и заради изключително затрудненото навлизане на конкуренти. Като казвам конкуренти, имам предвид, че само в България от всички европейски държави, поне в Европейския съюз със сигурност, няма виртуални мобилни оператори. За тези, които не знаят, само да отворя една скоба и да кажа, че виртуален мобилен оператор е този, който няма собствена мрежа, няма собствени антени, но той наема съществуващите от другите оператори. И това е една много добра практика, защото дава възможност потребителите да избират между повече оператори. Ето, например, ще кажа, че ако имахме четвърти и пети оператор, е много вероятно той да предложи безсрочни договори, за да може все пак да се конкурира с съществуващите. И тогава цялата тази тема, която обсъждаме последния месец, за това как сме закрепостени, завързани с договорни условия, и оттам съответно оператора може както си иска да влияе на цените и да ги увеличава едностранно, може би този разговор нямаше да съществува. В крайна сметка това, което казвате вие, вчера бе анонсирано на пресконференция от Асоциацията на българските телекомуникационни оператори, които призоваха държавата за предприемане на мерки за насърчаване на тези мобилни услуги, макар и виртуални, както вие казвате. Ами, не съм имал възможност да проследя това, за съжаление. Но съм така запознат с темата и най-вече с ползите за потребителите, защото бях много изумен преди известно време, като научих, че в Русия има 24 оператора. Нали? Дори в Русия, която се характеризира с олигархичен бизнес, като цяло потребителите имат голяма възможност за избор. В съседната ни Северна Македония също има виртуални оператори. България по някаква причина е останала тук крепост на традицията, така да го кажем, да няма повече възможности за избор. Силно се надявам, наистина, чрез намеса на регулаторите, този пазар да се отвори и ние да имаме повече възможности, защото ако, нали, много хора казват, защо КЗК не разследва, тук има картел, нали, уговорки. Не е задължително да има картел. Когато участниците са само трима, някакси много е лесно те да правят едно и също. Аз само да ви прекъсна, защото трябва да напомним, че през годините тези телекомуникационни компании успяха да придобият интернет доставчици, кабелни телевизии, електронни издания. Тоест, те придобиха едно пазарно преимущество в сравнение с останалите фирми и компании, които работят в този сектор. Така е. И наскоро тук ще си позволя, нали, една дружеска критика към КЗК, защото те в аргументацията си, когато разрешиха поредното придобиване и сливане на сектора, казаха, че потребителите имат избор между 240 доставчика на кабелна телевизия. Извинете, но хайде да вземем един конкретен адрес и една конкретна улица и да се опитаме да съберем оферти.
няма голямо значение за потребителя в Ямбол, това, че в Силистра има друг доставчик. Нали? Важно е да се гледа на по места. Така че върви един процес на укрупняване и на тези пазари, на кабелна телевизия и интернет. И аз много се притеснявам, че така челното ни място по качество на интернет, което знаем, България е едно изключение от другите показатели, което се дължеше на огромната конкуренция в сектора, започвам да се притеснявам, че това челно място ще го загубим. А може ли по някакъв начин да се промени практиката на срочните договори от 2 години, които са задължителни, когато подпишем с някой мобилен оператор? По този начин те закорпостяват потребителя за този период и той може да се откаже, но трябва да плати компенсации от 3-месечния абонамент. Ако беше 3-месечни абонаментни такси, добре да почерпим. Въпросът е, че не е така. Това е само една декларация. Ако тръгнете да се отказвате от договора, тогава ще разберете веднага, че тези 3-месечни такси всъщност са по-високи от това, което плащате, защото в срока на договора ви цената се води така промоционална. Само, че те ви събират 3 пълни такси от срока след изтичане, от цената след изтичане на срока. Освен това, ще трябва да си доплатите разликите, ако с договора ви има и устройство купено, телефон, което също ви е продадено така на промоция. Обаче основната цена няма нищо общо с пазарната. Тя е едностранно определена и по-висока и така нататък. Да не влизам в тези подробности. Факт е, че ще платите много. Не малко, а много. Това е проблема. И факт е, че всички го правят. И трите оператора го правят. Ние затова казваме, че трябва да има по-конкуренция. И второто нещо, което искам да припомня за тези, които не са чули. Скоро преди 1 месец излязаха факти от Министерството на икономиката, че мобилните оператори са били санкционирани 68 пъти за последните 3 години за нелоялни търговски практики. Като няма да намерите друга компания или друг вид бизнес в България, който да има толкова много санкции за нелоялни практики. Това означава едно, че глобите нямат необходимия възпиращ ефект. Тоест, изкушението да спечелиш повече пари е достатъчно голямо, дори и с цената да платиш някаква скромна глоба. Оказва се, че така по изчисленията на Министерството, че средната глоба при... За съжаление, прекъсна връзката с господин Богомил Николов. С него коментирахме увеличението на цените на услугите на мобилните оператори и как можем по някакъв начин да усилим конкуренцията в този сектор. Така или иначе, той каза важни неща. Важно е, разбира се, да отбележим, че и държавата трябва да се намеси с приемането на нови нормативни актове, които да стимулират тази конкуренция и да ограничи това, да кажем, преимущество на пазара, които имат трите мобилни оператори.